Газовият комбиниран кондензен котел Rinnai Zen ще донесе спокойствие, топлина и топла вода без край във вашия дом. Бил той къща, вила или апартамент. Японската техника е добре позната със своето съвършенство и надежност на вътрешните компоненти, механизми и системи. Тук тя също не разочарова, а дори и надгражда, като се обръща изключително внимание на външния вид и качество. Котелът разполага с едни от най-компактните размери на пазара, с цялостната си дълбочина от 29 см, изключително лесен за вграждане в мебел, например кухненски шкафове. С модерния си външен вид и подбран финиш на предния капак, той също е подходящ за видим или открит монтаж и ще стане неизменна част от вашия интериор. А ако ви притеснява шумът, тук отново той се нарежда на челна позиция с ниво на шум от 43 децибела, което в днешното ни ежедневие го прави на практика тих. Ако въпреки това не можете да определите място за вашия котел, благодарение на IPX5D защитата, Zen може да се монтира дори в бани или навън, например на вашата тераса. Здравата метална конструкция със специално антикорозионно покритие и отсъствие на пластмаса гарантират неуязвимостта му към атмосферните условия, влага, слънчеви лъчи и други. За безпроблемната работа в среди с висока влажност, като бани, мокри помещения или външните метеорологични условия, върху платката е нанесено защитно силиконово покритие с военна степен на защита. А навън, освен влажността, враки и температурата, проблемът е решен като всеки Rinnai продукт идва стандартно с защита против замръзване до минус 20 градуса Целзий, а тестовете и изпитванията се провеждат при минус 30. Снабден е и с електрически нагреватели на ключови места, освен това такива могат да бъдат добавени, за да защитават и тръбите на вашата инсталация. А като става въпрос за монтаж навън, котлите са снабдени още и с неутрализатор на конденза. Той предпазва отвеждащите тръби от корозия. Неутрализатор е необходим и в случаите, когато жилището разполага със собствена пречиствателна станция. Интересно допълнение е, че котелът е оборудван стандартно с защита при земетресение, разпознаваща средна и висока сеизмична активност, при които се затваря клапанът на газта и уредът се изолира от приток на гориво. Удобствата, които предлага уредът, също не са ограничени и на практика такива не липсват. Zen пристига стандартно с модерен термостат с дистанционен интерфейс, за да управлявате и контролирате котела без да се налага посещение в котелното. Освен това, пропорционалният контрол на стайната температура осигурява минимум 30% по-ниски разходи в сравнение с стандартния on-off термостат. Той регулира температурата на подаване в зависимост от разликата между зададената и моментната стайна температура. Колкото по-близо до зададената става моментната, толкова по-хладка вода в инсталацията се подава. Така изразходваната енергия е точно колкото е нужна и съответно общата консумация на газ намалява. Вграденият интернет Wi-Fi модул е в крачка с днешното ежедневие. Да поддържате постоянна температура в дома през целия ден, дори когато ви няма, означава загуба на енергия. Всичко, което трябва да направите е да изтеглите приложението MyRinnai на телефона си и да активирате седмичното или ежедневно програмиране. Така ще намалите потреблението си и в същото време ще повишите нивото на домашния комфорт. С приложението MyRinnai можете да включите и изключите котела където и да сте, да го рестартирате в случай на неизправност, да получавате известия за състоянието му и да променяте настройките в случай на неочаквани промени в плановете ви. Също може да настроите и будилник, който синхронизирайки се с този на вашия смарт телефон, стартира котела 10 минути преди събуждането. Така сутрешният душ ще бъде винаги хубав и горещ. Говорейки за хубав душ, Rinnai имат най-прецизната система за производство на битова гореща вода към момента. И колебанията в температурата, които много хора намират за негативни при проточните котли, тук ги няма. Още един недостатък, който се излага срещу проточните системи, е бавното време за реакция. Тук има функция за предварително затопляне на битовата гореща вода. По този начин времето за запалване и затопляне на топлообменниците е извадено от сметката и става равностойно на това на обемните системи. Така проточните системи нямат минуси пред обемните, а напротив. Повече за техните предимства може да научите тук. Като допълнение на всичко до тук, от Rinnai са решили да интегрират и сонда за външната температура.
Така, в зависимост от атмосферните условия навън и вашата сградна инсталация, котелът ще подава точно необходимата температура за затопляне и по този начин ще постига по-голяма икономия. Насъбраха се доста електронни компоненти и ще си кажете какво ще се случи, ако някой от тях се повреди. Тук отново е помислено и е взето решение. На котела има авариен бутон, който активира уреда в постоянен работен режим, така че до отстраняване на повредата никой да не остане на студено или без топла вода. Стигнахме и до сърцето на котела. Започваме от газовия регулиращ вентил от нов тип с нулево налягане. Той е изцяло механичен, което го прави много по-надежден и постоянен в работата си. Оттам идва и изключително точно приготвяне на горивната смес и съответно ефективно горене. Нулевият вентил позволява работа с изключително ниски входни налягания, което го прави идеален за работа с втечнен газ, който по ред причини може да има намалено изпарение в студените дни и съответно направи работата на повечето котли невъзможна. Също така, поради неуязвимостта му към непостоянното налягане, показва с висока точност изразходваната газ, било то метан или пропан-бутан. Като завършек за клапана може да се каже, че той позволява и димоотвеждане до 30 метра. Горелката е с предварително смесване и е с метални фибри, които гарантират ултраниски азотни емисии. Всъщност Дзен, за разлика от други котли, беше в нормите на клас 6 още преди той да бъде създаден. Горелката има също така и възвратна клапа. Т.е. котелът може да работи без проблем в общо димоотвеждане, характерно за жилищните сгради. Високо ефективни и издържливи първичен и вторичен топлообменници от неръждаема стомана серия 444 оползотворяват максимално топлината, получена от горенето. Първо, Rinnai използват по-висок клас стомана в сравнение с конкурентите, далеч по-устойчива на питинг и корозия от хлориди, и второ, са с по-голяма дебелина на стената. Повече за стоманата и другите материали, от които се изработват топлообменниците, може да прочетете на линка в описанието. Пластинчатият топлообменник отново е изработен специално от Rinnai с оптимизирани потоци, така че да осигурява първо повече топла вода и също така второ да бъде по-лесен за профилактичното почистване от варовици и наслагвания. Въпреки това, при висока твърдост на водата, ви съветваме да инсталирате уред за омекотяване или за промяна на структура на водата, така че да се избегнат прекомерните наслагвания. Като финал е редно да кажем и няколко думи за самия производствен процес. Rinnai е японски производител с над 100 годишен опит в производството на проточни бойлери и котли. Това в днешно време им дава възможността да произвеждат над 90% от компонентите си абсолютно сами. Това прави първо компонентите доста по-надежни, защото контролът на качеството, който се упражнява от тях, е директно от самия производител, и второ, те са далеч по-евтини от тези на конкуренцията.